Здравейте хора, аз съм Дани Толе и днес ще игра Гаррис Мод, ако спрете да видите като гъс. Да, ще играем Гаррис Мод. Днеска. Да. Говоря с един Педро. Ти си Педро ми каза. Точно. Да, и ще е синглплеер този епизод. Давай. Не. Защото не съм се купил. Ако искате да видите гнусно нещо, това е епизода. Ако искате да видите гнусно нещо, това е епизода на мечтите. Не знам как пак ще го претърпя. Ето го. Това е! Гнусотата на живота ви. Ето, който съм мисли за много безстрашен и си мисли, че това не е страшно. Не е гнусно. Да кажа аз. Така. Трипл. Ще повърна се. Това. Само заради вас, хора. Това е. Сега може да ме банят от тук, ама. Че да имах мъчи. Да. Биг Момо. Защо? Стига де. Хора, това ще отснимам. Добре, ако някой хора може да го знае. Аз за всеки случай да го покажа, се направя на оригинален. Тук има една сайтчка, в която като не снимате, не ви е лак изобщо. Ама, буквално изобщо не ви е лак. Сега, ще сложим 1000 човека. Ето, не лаги изобщо. На вас може да ви лаги, но на мен не лаги. Смече. Става по-лесно. Аз пък излезнах! Аз съм the best! Съжалявам за това, хора. И все още снимам с банди на срамкам. Защото тъпя хубавия обез. Нещо не ще да се включва. Вой! Така. Така. Вибокс! Кой използва Вибокс? Джихадист бил. Аллах Акбар! Аллах Акбар! Аллах Акбар, ташар! Аллах Акбар! IP-то на Майнкрафта. Окей. Като го рекламирам, дано да му махнат отчаяно.
После ще видиш в пипа. Много тъпи неща. Общото това ще е поредният ми тъп епизод. Той няма скайп. Ти не говориш с мен. И умрях! Точно! Умрях като къс. Хора. Окей, това няма грани. Това е нормално и обикновено гари сметка. Малко ще караме куба. Почна го. Не заслужавам. Тръм. Ти не знам дали трябва да го казвам. Да го кажа ли? Да го кажа ли? Значи, той каза, който иска да гледа Майнкрафт форум, да отиде в неговия канал. За всички! Никой не те чува. Аз съм пълен с такива, бе. Да му звънкате, да му влизате в канала. Кое? Да пръднеш. Я се спомнях. Това ми трябва. Това. Бум! Така. И смърко. Давай, добре. Къв буби, бе. Добре. Да! И това е един тапак. И хората ще бъде всичко този клип. Надявам се, че ви е харесало и бай. Не се абонирайте. Не се абонирайте. Бай.